Видео пето и последно се надявам по този въпрос. Това е ион, който е за намаляне на възпаленията. По принцип, пак казвам, тези лепенки те не лекуват, те не са хапчета да ги вземеш и да ти мине, но те помагат на тялото да се самолекува, като намалят болката, намалят възпаленията, увеличават енергията, подобряват цялостното състояние отвътре на човека, да се чувства по-леко, да му е по-добре, по-малко да го боли, повече енергия да има. Така, това е третия вид пластири, който взех специално, нали, за ситуацията с майка. Ион, те намалят възпалението в тялото. Каквито и да е възпаления да имате, винаги пробвайте Хикс 39 и Ион. Тези двете са прекрасна комбинация и аз се препоръчвам за всеки, който има каквито и да е, какъвто и вид възпаление в тялото, да ги пробва. Така, това е от мен. Надявам се да ви е помогнало, надявам се да ви е интересно. Пробвайте. Знаете, че имаме много прекрасни условия в LifeWave. Знаете, че нямате загуба, имате 3 месеца гаранция на парите. 3 месеца е достатъчен период, в който човек, като ги ползва всеки ден редовно, пие вода, защото не чай, не кола, не течности, сокчета, пие се вода повече. Това помага много на организма да се чувстваш по-добре, да се движиш по-добре, да се чувстваш по-здрав и по-щастлив. Само едно последно нещо ще добавя в това видео. Аз взех също така в серията Ион. Те са EH, се казват EH глутатион, EH ион и карнозин. Значи, аз съм взела за себе си в момента, освен Хикс 39, ползвам и глутатион, тъй като имах много голям стрес по време на тези събития и една седмица си останах вкъщи, дадаха ми болнични поради стреса, който преживявам. И искам да ви кажа, че с Хикс 39 и глутатион мога и да не спа и да се чувствам супер. Много енергия, много намаляват нивата на тревожност и заедно с Хикс 39, които активират стволовите клетки, просто съм като машина. Прегръщам ви, целувам ви, обичам ви, до скоро. Чао!